ще говорим за една инициатива на Европейската комисия, а именно Startup Europe Week, която цели да насърчи предприемачеството и представянето на наличните ресурси и възможностите пред местните стартиращи компании и хора, които искат да започнат собствен бизнес. Повече за нея ще ни разкажат организаторите. При нас в студиото вече е Николай Николов. Очакваме малко по-късно към нас да се присъедини и Мартен Демирев. Добро утро! Добро утро! Разкажете ни повече за инициативата на Европейската комисия. Ами, Startup Europe Week е една страхотна инициатива, както вече вие казахте, за точно за насърчаване на предприемаческия дух и предприемаческата дейност на локално ниво. Като инициативата се е в приблизително 50 държави в цяла Европа, над 300 градове, и това е трета поредна година се извършва тази инициатива. Като цяло, да, във Варна ще се състои на улица София номер 1 в споделеното пространство Иноватор. Като очакваме много интересни гости и лектори. Нека да кажем, че това събитие ще се случи именно днес. Именно днес, да. Именно днес е във Варна, а пък самата инициатива е през цялата седмица от 5 до 9 март. В останалите градове от страната. Да. Колко предприемачи ще се включат? Въобще, кажете ни малко повече за формата на самата инициатива, как ще протече тя в нашия град? Самото събитие започва в 6:30, като очакваме 3 много интересни лекции и отворена дискусия, в която ще могат които ни посетят да се включат. 3 лектори ще имаме на събитието с 3 много интересни истории. Дискусионна панел ще говорим за дигитализирането на града, възможностите пред варненци и всички, които смятат или вече са стартирали своя бизнес. Очаквате международно участие, доколкото знам. Да, Фил Кратуел ще ни бъде гост. Не знам доколко може да го наричам международно, тъй като се чувства варенец повече от доста варенец. По принцип, той е 14 години в града, но има много интересна гледна точка, тъй като като човек, който е живял в Великобритания, роден е там и е изградил успешни бизнеси там, при 14 години той решава да дойде във Варна и да стартира едва ли не наново. И неговата гледна точка за това какви пречки е срещнал по пътя си, ще бъде много интересна за варненската общност. Какви са сферите на дейност, с които той ще има възможност да запознае варненците и гостите на града, които посетят Startup Europe Week? Ами, във Великобритания той се занимава с недвижими имоти и брокерство, докато тук е в сферата на образованието. Но се занимава и с търговия, като цяло е много интересна и завладяваща личност. Запознати ли сте с мотивите на един чужденец да напусне родната си държава и да дойде в България, където бизнес климата със сигурност не е толкова добър, колкото в чужбина? Да, говорил съм се с него на тази тема, но той е неговото мнение, че всъщност тук възможно са много повече, отколкото всеки българин предполага. И той е видял в България потенциалът и изобщо не съжалява за своето решение. Няма никакво намерение да се прибира в Великобритания. Вие самия може би също можете да споделите опит в тази сфера. Да, и аз бях 6 години в Великобритания и смятам наистина, че атмосферата тук е много благоприятна и наистина възможностите са немалко. Вас какво ви провокира да се завърнете отново във Варна? Ами, възможности всъщност. Този проект, с който сме се захванали в момента, Иноватор е една от причините да се върна. Разбира се, нали, и по различни неща, като семейство и приятели, които липсват страшно много в чужбина. И като това са двата основни мотива, които ме върнаха. Останалите панели, казахте, 3 ще бъдат панелите по време на събитието до вечера в 18 часа? Да, следващият лектор ще е Илко Штирков, който е много също така интересна личност. Той е само на 21 години, но вече има интересен и, бих казал, доста потенциално успешен проект. Кой е той? Той занимава с роботика и с оптимизиране на града. И роботът, който в момента разработва, цели да оптимизира паркирането в градската среда. По какъв начин ще се случи това? Това по-скоро Илко би могъл да обясни тази вечер. Всъщност много интересно, че той е в София да представи своя проект днес и неговата лекция ще бъде
като под формата на видео. Той няма, нали, да присъства физически при нас, но ще разкаже повече за историята си, за какви пречки имал по пътя си, как е успял да финансира проекта си. Точно неща, които го интересува един млад човек, който иска да развие своята идея. Всъщност застъпва се по някакъв начин. Ние говорихме за това и в предварителния ни разговор с вас. Идеята за Smart City. Точно, да. Както казах, оптимизиране на паркирането в града, това би било много, нали, интересно за варенци, които знам, че имат проблем с паркирането, както и аз имам такъв проблем. Така че да, точно с Smart City приложения се занимава той. Другата тема, която ще разгледате през днешния ден. И Николай Петканов също ще ни бъде гост и ще говори за как изобщо да стартираме свой собствен бизнес, как да го финансираме, какви са възможностите пред нас и по-скоро на локално ниво, какви са възможностите пред варенската общност. А защо решихте да се включите като организатори на инициативата във Варна? Ами защото смятаме, че има нужда от такива събития и инициативи именно Варна и изобщо пространства, в които нещата могат да се случват, където родните ни специалисти могат да дойдат и да споделят своите идеи, нали, да има и нетворкинг събития, на които тези хора могат да се срещат и да обсъждат своите идеи. И това е много важно за, именно за насърчаване на предприемачеството в младите хора. Работите вие самите в една такава иновативна среда. При вас как се случиха нещата в разработването на това ново споделено пространство за нашия град? Ами аз се включих май месец миналата година, когато се прибрах също от Великобритания. Колегата ми Мартен и Боян Симеонов, те се занимават малко по-отпреди това с проекта. Интересен екип сме като цяло, с доста, нали, различни дейности се занимавахме преди това, но смятам, че се получи една интересна сплав от хора, млади хора, които имаме възможност, нали, да се занимаваме точно с този интересен проект. Все повече намалява възрастта на хората, които започват собствен бизнес, така наречените стартъпи. Вече виждаме хора дори на 16 годишна възраст, които успешно развиват проекти. Какви обаче са най-честите пречки, с които се сблъскват те? Ами, както предполагам, всеки би предположил, финансирането на проекта, особено когато са на 16, е една от основните пречки. Контактите са много важни също така. Намирането на точен човек. При нас една от основните пречки всъщност беше това да спазваме сроковете, които сме си поставили. Това, че трябва да разчиташ на някого за нещо, също е доста голяма пречка понякога. Това, че, нали, няма как всичко да свърши сам, няма как да си финансира всичко сам, няма как да завършиш ремонта на сградата си, например, сам. Всички тези неща са една пречка, която забавя работния процес, но най-важното е да не се отказваш, естествено. Съществуват обаче много финансиращи органи под различен вид, акселератори, преакселератори. И споделете ни малко повече за възможностите, които имат с финансирането идеите в зародиш. Ами именно за това ще говорим и днес. На всеки, който му е интересно, добре дошъл в 6.30 да дойде да чуе повече. От наша гледна точка от иноватор мога да кажа, че ние сме щастливи да имахме възможността да се срещнем с един уникален човек, който ни помогна финансово. Също така инициативата Варна Европейска младежка столица успяхме също и с тях да осъществим няколко проекта. Така че възможности са немалко. Потенциала пред варенци, т.е. възможности пред варенци също са доста. И всеки, който би желал да стартира свой собствен бизнес, има немалко възможности пред себе си. Европейската комисия всъщност стартира тази инициатива Startup Europe Week преди 3 години, именно с идеята да насърчава предприемачеството и сред младежите, защото оттам започват идеите. Какви според вас са мерките, които е необходимо тук на регионално или национално ниво да бъдат предприети, за да бъдат стимулирани младите предприемачи? Ами това, с което ние се занимаваме, според мен е едно от нещата, които са нужни. Пространства, в които младите хора се срещат, да обсъждат идеите си, да имат поле за изява. Това е страшно важно според мен. Място, на което да могат да разработят своите прототипи, своите идеи и
и да усетя, че има някаква подкрепа и хора, които са готови да ги подкрепят и които одобряват идеите. За мен това е най-важното. И като една такава среда за развитие, кажете ни какво ви предстои до края на месеца като събитие в Иноватор. Безплатните за посещения събития, на които всеки варненец, млад предприемач може да посети, да се включи и да участва в дискусии и панели. Имаме доста безплатни събития, като идеята е всеки, който има желание да се срещне и с нас, и с всички с такъв предприемачески дух. Имаме някои ежемесечни формата, които се състоят всеки месец. Един от тях се казва Makers Meetup. Изминалия месец темата беше роботика, преди това беше 3D принтиране. Този месец ще обявим и третата тема. Имаме всеки месец закуски с интересна личност и техните интересни проекти, като през миналия месец беше Иван Димитров. Нашите зрители го познават от приложението, може би ви да кажете. Playhouse, да, много интересно приложение, което е на основата на Beacon технологията. Всъщност те взеха и трето място в националния конкурс на Министерството на туризма. Да, точно така. За това приложение, за иновация, която е разработена. Точно така, и всеки, който има желание, може да се срещне с Иван и с Юлиан. Да поговорят с тях, през какво са минали, какви пречки са имали. В една много по-неформална среда, не под формата на лекция, просто сядаме на една маса. И споделяте опит. Абсолютно, да. Имаме страшно много такива събития и всеки, който има желание, може да ни посети. Благодаря ви много за този разговор. Аз съжалявам, че не можахме да очакваме господин Демиров, който е в задръстване, за съжаление, да, в тези ранни часове на деня. Но пък се възползваме от възможността да ви поканим отново в нашето студио. Както разбрахте, инициативата на Европейската комисия Startup Europe Week се провежда и във Варна. Можете да посетите трите безплатни панела, които ще се проведат тази вечер в Иноватор в 18 часа.